Медиамост България представя Обединение на православната младеж Беларус, Русия, България, Украйна. Посолство на Беларус в Русия. Тази територия се нарича от някой по много красив начин район или посланнически район. Ние имаме уникална възможност, защото рядко някой от посолствата, а тук има наистина много посолства, има в разположение такъв обект. При това в центъра на Москва. Ние се намираме на 10 минути пеша от Червения площад. Какво исках да разкажа? Посолството в Москва е най-представителното и най-голямото посолство от тези, които има тук. Трябва да се каже, че нито едно посолство на Република Беларус няма такъв голям комплекс в сравнение с този в Москва. Обърнете внимание, дизайна на концепцията е в стил съвременна Беларус, която обаче зачита традициите си. Във всяка от залите ще видите етноелементи на държавата. Беларус, Русия. Сътрудничество на регионите. Информационно-интеграционен проект. Днес се намираме тук. Посолството на Беларус в Русия. Поканени сме, за да осъществим контакт между нашите православни братски народи и православната младеж. Русия, България, Беларус. Нашите държави са свързани от обща култура и история. За съжаление обаче тази връзка беше прекъсната. Медиамост България е готова да стане инициатор в подкрепата на тези отношения. От посолството на Беларус в Москва, Борис Анзов за Медиамост България. Аз съм свещеник Александър Ковалев и съм глава на младежкия отдел на Витебска епархия. Днес сме на гости в Москва по покана на една от православните младежки групи в Москва. По принцип, всяка трета седмица от Великите пости винаги пътуваме до Москва и всяка година се запознаваме с различни младежки групи. Тази година съчетаваме пътуването с мисионерство. Вчера беше ден за поклонничество. Посетихме Атонското подворие. Посетихме и едно място, което много силно ни впечатли. Частния музей на руската икона на господин Абрамов. Всички са много впечатлени от посещението и от разказа. За нас от нова гледна точка се отвори светът на иконите. Посетихме и Спаския манастир, както и Симоновия манастир. Бяхме и на вечерната служба в Елоховския събор. Днес сме в подворието на Беларуския екзархат. Отслужихме заедно една литургия. Практика на тази младежка група е при посещение да се изповядва и причастява. Разбира се, това е част от нашето мисионерство. Например, младежите ни са разположени в един хостел, където се запознаха с един млад човек, който преди това никога не се е изповядвал или причастявал. Представете си, ние пристигнахме от Беларус, а той от Урал. Този младеж днес отиде с нас в храма на великомъченица Ирина и за пръв път в живота си се изповяда и причасти, защото беше впечатлен от разговора с нашите девойки, които му разказали за Христос. Това е част от младежкото служение. Намираме се на територията на посолството на Република Беларус в Русия. Много любезно ни поканиха и ни предоставиха място за съвместно събитие – кръгла маса с тема «Съвременните предизвикателства в живота на православната младеж». Сега ще приключим с екскурзията по посолството. Ще се съберем с представителите на православните младежки групи и ще обсъдим редица въпроси, пред които са изправени всички младежи и особено православните. Кажете, възможно ли е да се установи сътрудничество или съюз на българската православна младеж с беларуската или с вашата организация? С Божията помощ е възможно всичко. За да установим контакт, просто трябва да се запознаем. Не е нужно много, само да се запознаем. Даже не знаех, че вие сте от България. Надявам се, че благодарение на вас ще установим контакт с някоя младежка група, а по-нататък ние, разбира се,
Ще се договорим. Ние сме готови да ви предоставим такива групи. Повярвайте ни, ще се договорим. Ще ви поканим на гости и после с удоволствие ще ви посетим в България. Защото какво е контакт? Това са срещи и вършене на работа с съвместни усилия. Това е християнска любов. Заедно да се обсъждат въпроси и да се намират отговорите им. А по-нататък всичко е много просто. Знаете ли, нашата организация в България се казва «Що е Макия се е юнак». Това е неправителствена българска организация, която би искала да възобнови отношенията между братските православни народи. Също така сме готови да провеждаме обмен на младежи. Например, 10 дни български младежи да живеят при вас и 10 дни вашите младежи да живеят при нас. В България. Вие как се казвате? Борис Анзов. Прекрасно, Борис. През лятото провеждаме едно мероприятие, което се казва Православен младежки фестивал Одигитрия. Форматът му е точно 10 дни. Затова отрано каня православната младеж на България на този фестивал. Трябва да посетите страничката ни на сайта ВКонтакте и заповядайте. Аз оглавявам това мероприятие и мисля, че нашият владика не само няма да е против, а даже ще подкрепи такова начинание. Така че заповядайте. Много ви благодаря. Заповядайте и ще установим контакт между България и Беларус, а и Русия в това число. Ние ще се постараем да насочим съответната младеж на вашето мероприятие. Вярвайте ми, ние много ще се радваме на това. Огромно благодаря. Аз поканих Борис и в негово лице младежката група. Между другото, каним и творчески млади хора, които сами пишат песни, стихотворения. Ще ви организираме концерт. Може даже да отделим отделна площадка за българската младеж. Вечер на българските песни. И танци също. Ще направим всичко. И вечер на българската и беларуската кухня. Ще ви запознаем с местната история, с особеностите на нашия климат, с нашите езера, ако сте сериозни. Ще се почувствате част от природата. Там има много свеж въздух. В Беларус има много гори. И комари. Разбира се, има и белоруски комари. Нашата неправителствена организация се казва «Що е Макия се е юнак». Целта ни е безкористно да развиваме нашите братски, приятелски отношения. Надявам се да се сприятелим. Отначало замисълът на фестивала беше да обединява народите. Здравей, България! Чакаме ви на гости на беларуска земя. Елате ни на гости. Ще се радваме да ви видим. Много ви обичаме. Много ще се радваме. Здравейте! Здравейте, българи! Каним ви в Беларус. Разкажете за вашето общество, за вашата младежка организация. Накратко. Всички ние сме от различни младежки организации. Тоест ви обединява православната църква, така ли е? Да, обединява ни именно православната църква, а конкретно нашата група я обединява младежкия православен лагер. Детския православен лагер. Той се намира в Беларус, на брега на едно езеро. В гората. Това място е много благодатно. Лагерът се казва Дружба, а скоро ще бъде регистриран духовен център на дружеството. И всички ние се трудим там. Така че ви каним на гости. Ние задължително ще ви посетим. А можете ли да ни изпеете нещо? Нещо за българския народ? Поздрав от нас за българската младеж. Одежда твоя,
Спонсори на екранизацията – захарен комбинат Кристал АД Пловдив, България и изворна вода Пирин. Аз разбирам света единствено като поле за културно съревнование между народите. Гоце Делчев, български революционер.